Това. Здравейте, приятели. Днес с Стоян ще отиваме до Синито. Така. Стоян БГ. Днес това ще е малко влог, защото тъкмо при половин час, един се върнахме от Даскалото. Там, дето ходихме, взимаме тъпите дипове. И сега его. Покажи мускулите, Стояне. А така. Искам веднага да ходите да се върнете за Стоян Петров. И за Стоян Петров Гейминг, за Стоян БГ Гейминг и за Стоян БГ. Въпреки че въобще нищо не качвам. Нали, Стояне? Да. Ти не качваш нищо. Гоним един мегак топло. Това хора ще го кача. Това ще го кача, ама не знам кога. Ще видя. Това може да го качвам, ще го пратя сигурно на всеки един човек. Ще го покажа. Гоним един мегак тъпната, много сме бъдете. Много. Само с 1 милиард назад. Да? Искам се абонирайте за ето до кейтка. Остават ни само 999 милиона 999 хиляди 980. Не, чакай. 860 абоната. Виж това ти го пътя, после това ти да си го качиш. Не. Все пак ще го пратя, защото е запал. Много малко остава. Ние в момента се вървим като сауна, човек. Хора, сега ще всеки ден ще качвам по едно клипче, какво става понякога, по една минута ще качвам, какво прави, къде хода. Това клипче става 1 минута и 50. Все пак се абонирате за канала, защото човек въобще не качва, ама абонирайте се. Ти решаваш ли да качиш скоро? Ако направим 100 000 абоната, обещавам да убия всеки негър. Това означава ли Стоян Петров? Да. Бягай, Стояне.